Здравейте на всички, аз съм Амята и честита Коледа. Това ще бъде малко по-различно видео. Да, извинявам се за гласа ми, малко съм болен. Всичко в този клип е за забавлителна цел и се надявам да ви хареса. И това са пожеланията на кичисти за новата 2024 година. Merry Christmas, motherfucker! Пожелавам си през следващата нова година на WWE да им дойде къла и да направят кечмания в Австралия. Пожелавам си през 2024 година да удря повече хора в лицата. Аз съм Сет Ролинс, аз си пожелавам за новата година да видя как CM Punk се сбил в бекстейдж и го уволнят. Пожелавам си да сритам задниците на Bloodline, защото ме контузиха. Пожелавам си да взема титлата на Роман Рейнс. Пожелавам си баща ми никога да не се възстанови от операцията и никога повече не се върне в кетча. Пожелавам си да получа мъж за титлата на Йоска, Мезивич подробно да се намесва и отново да има достоен шампионка в женската дивизия. Пожелавам си да спре да контузилки чисти. Его, ма не витай. Пожелавам си най-сетне WWE започна да ме използват както трябва, защото часовникът тик-так. Пожелавам си да откъсна главата на Джейлс Клеймор и да го пенсионирам. Аз си пожелавам за следващата година. Всъщност не си пожелавам нищо, защото аз съм the best in the world. Аз си пожелавам скоро да дебютирам в мейн ростъра и да ритам газове. Ау! Пожелавам си на моя син Доминик да му дойде акъла в главата, защото ще го напердаша отново в школата. Аз си пожелавам на Кетчмания да завърши историята си. Аз си пожелавам някой ден да се върна в WWE и да контролирам всичко. No! God, please, no! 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 Аз си пожелавам да мина рекорда на Фил Хоган и след това на Bruno Sammartino. И да, пичове, това беше моето видео. Надявам се да ви е харесало. Мога да го харесате, да се абонирате, да коментирате, да го споделите каквото искате. Весело посрещане на празниците и до скоро!